обичаме да побългаряваме всичко около себе си. Например, този рейс номер 98, пътуващ по маршрута Хладилника Железница. Обърнете внимание на табелата. Цялата е простреляна. Като стрелецът е помислил освен за нейната естетическа красота и за устойчивостта и срещу вятъра. Но да се върнем към нашата тема. По всичко личи, че този автобус е Мерцедес модел 0302T. Често се чудя обаче какво ли ще си помисли производителят, ако можеше да надникне в него само за минутка. Приспособленията започват още преди да сте влезли. Този прожектор над огледалото присъства неизменно, но все още никой не казва на производителя да започне да го поставя фабрично. Но истинската страст са загражденията. Ние обичаме да се заграждаме. Да се отделяме, да се затваряме. Тази дори е пригодена за сядане. Заздравяваме дръжките, а след това поставяме табели. Ако случайно някой не е доразбрал. Но ако въпреки това някой неблагоразумен пътник се надвеси над загражденията, не бива да се сърдим на шофьора, че го нагробява. Нали ние не обичаме да ни влизат в личното пространство. Другата страст са шишетата. Могат да бъдат намерени на най-невероятни места и използвани буквално за всичко. Това шише, например, е поставено в кутия за листовки. Обърнете внимание не само на смачканото шише отдолу, но и на щипките за пране отгоре. Тези неща са едва първото нещо, което посреща непосветения пътник, прекрачил стъпалата на рейса. Да погледнем това произведение. Служи за спиране на вратата. И тук е проявено творчество и има различни видове. Много от ненужните неща са премахнати. Тук дори табелката я няма. Да погледнем към прозорците. Друга типична българска черта е да не ги отваряме. Никога и по никаква причина. Затова и дръжките са премахнати като напълно ненужни. Не може да не ви се е случвало да присъствате на сцена, когато някой реши да отвори прозорчето дори за малко. Всички пътници започват да го гледат и мърморят, по-активните му правят учтива забележка да го затвори и ако не го стори, те сами го затварят. Случва се все пак някои да бъдат отворени, макар и мъничко. В противоречие на предното, тук са монтирани допълнителни дръжки за отваряне. Хората винаги са били противоречиви същества. Дълбоко мое убеждение е, че всички шофьори са домошари по душа. Те всячески се опитват да направят кабината уютна. Украсата варира от изкуствени цветя, вентилатори, перденца, лепенки, висулки, фалшиви пари, плакати, статуетки с клатушкащи се глави, дори мигачи. Друго неизменно присъствие са огледалата. Тук, например, има 3. Често си мисля, че това също трябва да се патентова. Недопустимо е толкова важно приспособление да не се прилага широко и да не влезе в серийното производство. Никога не спирам да се отчудвам на новаторството на шофьорите. Ето, вие бихте ли се сетили някога да напъхате толкова много неща между седалките? Със сигурност не. Ако седнем на също модифицираните седалки да се полюбуваме на живописната околност по пътя, можем да продължим да се радваме на приспособленията, които сякаш нямат край. Ето това, например, е парното. Кабели и жици могат практически да минават навсякъде и през всичко, не само където е заложил производителят. Фабрично поставените лайсни могат да се изхъбят, но не и ако са така завинтени. Подобренията са толкова много, че ако производителят влезе тук, надали ще познае творението си. Набързо ми се иска да преминем през още 2. Универсалните капаци, покриващи всичко, закрепени здраво с винтове и нитове, и тези нови лампи, за които всеки би се съгласил, че дават много повече светлина от старите. Накрая, нека помахаме на автобусчето с толкова много подобрения, докато то обръща и поема за следващия си курс.